EA Sports. It's in the game. I'm now FC Mobile. Изглеждам Team of the Season. И така. Днес ще разгледаме какви нови пакети са добавили. Дали има гурите въпроса. Получаваме тук нещо. И така. Сам да видим по принцип от пакетите. Жоржиньо 109. Гурит! Най-сетне. 109. Дейвид Бекъм. Той получи 107, ама 109. Пак е добре. Много добре. Са картичките. Чакайте, мои приятели ми казаха, че има Мо Салах. Мохамед Салах! Yes! Диас! Исак! Най-добрите. Добри са. И така, днес ще опитаме да дигнем поне на Върсатак. Да дигнем как се води? Такова да дигнем поне Про-1. Поне Про-1. Ако не дигнем Про-1, поне Про-3. Вот вижте, тия да са 113 овераут. Това е, да. Хора, вижте. Има ли как това да е възможно? Да имаш най-добрите футболисти в играта на всички позиции. Това не е възможно. Има и 114 овераут. Да, бе. Това е на-висок. Да. Вижте, Хенри, Ван Бастен, Дембеле, Гулит, това. Не съм сигурна на този как му се произнася името. Тюрам, Пао, Малдини, Върджо Ван Дайк, Роберто Карлос, Донарума. И така, това е невъзможно да имаш толкова добри футболисти. А най-всичкото отгоре, в смисъл на Върсатак е лесно да дигнеш по принцип. Хора, не забравяйте, абонирайте се за канала, лайкнете видеото. Първата ни цел беше достигната 20 абоната, сега гоним 25. След това втората цел 30 абоната. Стигнем ли? Ще правим... Ще има някакъв гивъй, не знам какъв, ама ще има. Може да се чуете защо не бях качил толкова време. Бях болен. И ми беше трудно да качвам. И за това да знаете. Тук не оцелваме вратата. Малко странно. Гол. Втори гол. Сега. Центриране. Какво е това центриране от нашия? Сега ще пробваме удар. Много бавно. Ударите са много бавни. То затова... Какъв невероятен гол. Сега тук ще пробваме. Това беше доста силно. И гол. Този опонент ще го бием. Така. Тук не можахме да вкараме странно. Тук ще бием звътре с финеска. Как горна града, не знам. Гол. Това ще е. И тази победа ще е наша. Това малко трудно го вкараш, ама... Забини, крашна ни хора. Хора, крашна ни. Както виждате, ни крашна играта. Странно, имам интернет, крашна. Ако искате още видеа на Fortnite, на FC Mobile, Amsterdam, България, се абонирайте за канала. Тук крашна. Много странно. Много ядосано. И така хора. Сега ще опитаме
хора, официално ни крашна играта. Какво да направим? Сега пак ще влезнем. Пак ще влезнем и ще видим какво става. EA Sports. It's in the game. Крашне е много гадно. И така хора. Дигнахме. Отбора ни е 105 евро, понеже почнах с нов акаунт и патнахме горе-долу добре. Не, купихме си и патнахме. Имам почти добре. Ето ми го моят отбор. Тук. Тежък опонент. Това мога да кажа. Ама нищо не се знае. Трябва до края на матча, защото нищо не се знае до края. Тук ще паснем и са гол. Как няма да вкараме. Тук трябва да е гол. Как не оцелуваш вратата, странно. И така хора. И това как не е гол хора. Това вече ако не го вкараме. Да бе брат. Айде. Абе нашите. Гледайте, не бием във вратар. Тук ако не беше оставил да допълним. Ето го бе. Ето го гола. Чакахме с глава да е. Сега трябва да дадем на втора. Това беше по принцип не се видя като гол. Сега ще бием свинеска. Нас малко. Ако ви кефа такива видеа, се абонирайте за канала. Напишете на коя друга игра искате да играем. Следващото видео вие писахте, че искате да е на Roblox и ще е каква бомба само. И така. Тук спечелихме. И така хора. В смисъл... Хора, гоним 25-та вълната, ако ви стигнем, ще съм ви много радостен. Какъв гол хубав. Красив гол все пак. Това беше... Да, това е гол за видеото, все едно се знае. Това е малко странно как не беше гол. Сега ще би много трудно да влезна. Даже пък... Тук трябваше да пасне, но и това става. Беше много добро. Тук как... Не знам. Тук подаваме. И гол! Ама и той не иска вкара, ама нищо не говорим. И сега гол на Кака, мисля, че... Горна града. Пар удар. Не с малко. Гол с града, гол. И така хора. Не! Как не признае. Така. Ако искате влогове и тому подобни такива неща, напишете в коментарите красив гол. Този опонент ще го бием явно с много. Съвсем на... Сега тук ще се избичам. Стабилното. Не. Нищо. Доста добре беше. Бихме го. Както винаги.
Да видим тук какви са. Така. Хора, ако искате подобни такива готини видеа. Не знам дали са готини. Вие пишете дали са готини. И сега дали ще открием ние първи резултата. Ето, открихме го първи. Сега ще бием пак. Ей, нас малко. Това ако беше пих на оградата. Как града? Видяхте ли? Не знам за коя подред ни е градата. Пак града и гол. Хора, само гради цели. Видяхте ли? Най-сетне гол. И така. Този матч ще го спечелим гарантирано. Сега ще бием тук. Видяхте ли какъв невероятен гол? Само. И така. Ливърпул с победа над Реал Мадрид. Така. Май сега ще дигнем. Да, дигнахме почти Pro 3. Целта ни е това видео да дигнем поне Pro 1. Ако дигнем Pro 1, ще е много добре. Следващото видео, където ще е на FC, не се знае дали не гарантирам, че следващото видео ще е на FC. След това, като снимам видео на FC, ще опитаме да дигнем Лора клас 3. Не, Лора клас 1. Обърках се. Какъв невероятен гол. Откриваме резултата. Манчестър Юнайтед и Ливърпул. И гол пак. Моите може да са 100. Отбора може ми е 105 оверата, но вижте какви голове вкарваме. Не могат да ни я хванат само. Тук ми изпращат известие. И това ми се видя като гол помежду другото. Как не може да вкараш? Нищо. Случват се и такива моменти във футбола. Как това не е гол, хора? И това не е гол. Нищо не е гол. Града! Какъв е шанса? Сега грешна топка. Увредяваме. Центрираме. Не става. Тук ще опитаме да бием. Е така. Не става, май ще... Ако не вкараме тук, губим. Гледай, вижте две гради подред. Най-сетне. Спечелихме. Yes! Тук беше спорно. Защото ако беше вкарал един гол и аз бях пропуснал, щеше да бие. Гарантирано му беше. Така. Хора, да знаете, следващото видео ще е на Roblox. Ще се качи утре в 8 часа. И така.
Хора, абонирайте се за канала, да не забравите. Защото така ми помагате, ама страшно много. Стигнем ли 50 абоната, ще направим раздаване каквото вие искате. Ако кажете на 5 неща, ако кажете на 10, колкото кажете, ще раздам. Даже ако искате колкото абонати имаме, толкова неща ще раздам. Този матч май ще го бием, не знам. Вижте града! Това възможно ли е, хора? Power удар. Много далечна. Сега ще бием Power. И гол! Какъв невероятен гол. Пак града. Хора! Вижте какви гради само целям. Това възможно ли? Помежду другото има много хакери в FC Mobile. Трябва EA Sports да ги почват да ги бамбат, защото така се пълним с хакери. И е тъпо. Power. Не, искам да открием. Дали ние ще открием резултата, е въпрос. Ето открихме резултата. Сега тук са леко слабички. Ама вкарваме красиви голове. Тук ни попречиха. Нямаше как да се спасим. Тук гол вече. Пак града. Какъв е шанса, хора? Каква крива топка, кака. И това ще е гол. Май ще бием, не знам. Тук ни отблъснаха, но... Какъв добър шут беше, ако беше и гол. Бекъм. Така по принцип, ама други отбор е Бекъм. Сега ако центрираме, ще стане. Как в засада? Да, бе. Ма вижте къде ни даде топката. Града. Ай, стига. Така става винаги. Целим горни гради накрай. След това престигнахме. Събързо ще ги дигна. Помежду другото, хора, ще направим раздаване за билетите на България и Испания. Матчът, който ще се проведе на 4 септември. Горна града, не мога да повярвам пак. Какъв е този шут, бе? Почва да ме ядосат нашите. Сега тук трябва да подаде. Ето го. Ето го гола. Откриваме резултата. Сега ще бием с Power, ако вкараме. Лили, това беше много близко до голът. Сега тук... Перфектно! Леля, видяхте ли автогол? Ама и пак беше горна града.
Леле, какъв шут. Гол. То матч го взимаме със сигурност. Видяхте ли града? Хора, пишете защо само цяга гради. Такъв ли ми е късмета? Какъв е този шут, бе? Сега ще бием от тук Power удар. Ако го вкараме... Тук печелим. Още малко хора стана, бе. Почти сме вече про едно. Лесно се дигна. Това как не беше гол, хора? Тук няма, избиха. Не, тук вратаря не е хвана. Гол! Гол! Открихме резултата. Не! Видяхте ли какъв шут само? Тук нас малко с глава щеше. И каква странична ножица, но не беше гол, за жалост. Така, пас, удар, гол! Града, какъв е шанса? Къде я подавате, веднъж? Къде я подавате, веднъж? Карахме. Сега. О, както винаги. И сега, ако ще се избити. Гол. Невероятно изпълнение. Вече сме май по-добре. Виждаме поредно вече. Много бързо се дига помежду на хед-то-хед много по-бавно се дига. А на ръст атак само биеш и... Това нормално. 105-ичка оверал, и ние сме 105, както видяхте. Къде ще забавиш топката? Нашия е силно слаб да забави топката. Тук как не вкара какъв? Тук трябва вече да е гол, със сигурност беше гол. Удар! Ама и силен вратар. Гол. И те кога ни изравниха тия, бе? Хора, кога ни изравниха? Даже ни поведоха. Ама ги изравнявам. Не, поведоха. Какъв... Вижте! Какво става, хора? Не губим го този матч.
Няма как да губим този матч. Нямаше как, за жалост. Опитах се, ама... Нямаше. Та хора, ще приключвам с това видео. И до нови срещи. Утре в 8 часа ще кача видео. Не знам на какво. Най-вероятно ще кача шорт на какво ще е. И очаквайте видео.